Конвоират новия стар кмет на Несебър Николай Димитров от ареста в София, за да положи клетва. Той беше преизбран за четвърти мандат на първия тур на 27 октомври. Няколко дни преди това обаче Димитров беше обвинен в ръководене на престъпна група за купуване на гласове. Двама от новоизбраните общински съветници също с мярка задържане под стража по обвинение за манипулиране на изборите. След като заедно с преизбрания крайморски градоначалник положат клетва, тримата отново ще бъдат върнати в следствения арест. Според законодателството, Николай Димитров не може да изпълнява функциите си, докато е зад решетките. За целта задачите му ще поеме негов заместник или член на местния парламент. А първата тържествена сесия на новосформирания общински съвет в Несебър ще започне с протест в подкрепа на тримата задържани за търговия с гласове. За демонстрацията стои инициативният комитет, издигнал кандидатурата на Николай Димитров за кмет на Несебър.